Какви са проблемите на това да си млад? Какви са плюсовете? Какви са минусите? Естествено, че ти да си млад има огромни плюсове. Естествено, ти имаш безкрайни възможности, имаш неограничено време, нямаш отговорности или поне не толкова големи. Можеш да правиш каквото си искаш, можеш да си позволиш да си зависим от родителите си, можеш да си позволиш да пробваш нови неща и да грешиш. Най-хубавото е, че можеш да грешиш, можеш да правиш всякакви грешки, можеш да правиш всякакви простоти и така нататък. И най-вече можеш да се учиш и да се развиваш изключително много. Това, което можеш да правиш в тинейджърските си години, това, което можеш да правиш на 20, ти го възприемаш и то е по съвсем различен начин, отколкото когато го правиш, когато си на 30. И един 30 годишен никога няма да може да прави нещата, които е правил един 20 годишен и да прави същите грешки, които е правил един 20 годишен. Но въпреки това, смятам, че е трудно да си млад и точно това е хубавото, но в същото време е проблемно. Например, някои проблеми лично за мен, като човек, който изглежда на 15, а не на 21, са въобще никой не те взима на сериозно, не уважават мнението ти и когато им кажеш нещо, което е дори малко разумно и ти казва, да, ти... Да си гледа на 21 някакъв пиклю, ми каза на мене какво правя. Да, но това, че аз съм на 21, прави ли ме нездравомислещ, глупав, нетрудоспособен, сакат или така нататък? Да, аз може да не съм толкова опитен, да, аз може да нямам този житейски опит, да, аз може да съм млад и тъп, това е така. Но това значи ли, че моето мнение е безсмислено? Това значи ли, че аз и моят глас е нечут? И трябва да остане такъв. Например, едно мое приятелче, което работи, когато е с брада и ходи на работа, всички го възприемат по съвсем различен начин, защото изглежда много по-голям. Когато се обръсне, каквото и да каже, никой не го слуша. Това е много интересно, как в зависимост от това как изглеждаш, изведнъж хората имат повече уважение към теб. И не знам дали е така по света, защото аз не съм работил в чужбина и не съм наблюдавал тези хора, но със сигурност и там има нещо такова, но да те определят и да сменят отношението си в зависимост от това ти как изглеждаш и на колко изглеждаш, за мен е най-глупавото нещо, защото не уважават това, което си ти, а имат някакви предразсъдъци. При мен се е случвало също много пъти, когато моето мнение въобще не се уважава или изобщо не искат да го чуят, просто защото съм някой младок. Ето, например, за видеото ми за родители. Много коментари получих, в които ми казват, ти не си родител, нямаш право на мнение. Направи ми 3 деца и тогава ми говори как да бъдем родители. Окей, аз не съм родител, но това значи ли, че аз не мога да имам мнение по въпроса, аз не мога да дам съвет по въпроса и аз не мога да анализирам ситуацията и да разсъждавам по самата тема. Това значи ли, че нямам си хал хабер как се гледа дете? Ами не значи. Хора да ти казват, че ти защото си на еди колко си години нямаш право да говориш за нещо и да имаш мнение по дадена тема. Да, аз съжалявам, че съм на 21 и нямам 20 години опит, нямам 5 деца, нямам 10 бизнеса и не мога да те науча как да бъдеш милионер, защото съм на 21. Съжалявам, но въпреки това, не мислите ли, че е малко безумно да съдите хората по това, че те са млади? Като си млад имаш безкрайните възможности, както казах по-рано. Но точно тези хора с тези предразсъдъци, които ти казват, ти си млад, ти не разбираш нищо, не те ли възпират от това ти да постигнеш всичко, което някога си искал? Ето, например, в бизнесите, в фирмите. Много хора, млади хора, не могат да си намерят работа. Защо? Защото са твърде млади. И се получава една дилема, или по-скоро един парадокс, в който работодателите искат опитни хора, но в същото време да са млади. Как да стане, бате? Няма как да стане. По логиката на тези работодатели, ти трябва още от как си се родил в момента, в който си започнал да говориш на 1 годинка, си започнал да ходиш, ти вече трябва да си градиш портфолиото, братле, за да можеш да работиш. Здравейте, аз съм Гошко и сега ще ви разкажа моята история. На 3 годинки за пръв път инвестирах в злато от паричките от моята погача. На 7 годинки отворих първият си бизнес за близалки и така започнах да изкарвам големите мангизи. Знаеш как е мазна. На 10 годинки продадох млечните си зъби и тези на моите връстници, защото ни бяха изпопадали от близалките. В смисъл, бизнеса много добре вървеше наистина. Да, утре човекозавър. Да, той направо разбива ви зъбките. Знаеш как е мазна. На 15 вече бях милионер.
защото бях сключил договор с няколко стоматологични кабинета, като просто изпращах клиентите си, които ядоха близалките ми, при тях да си правят зъбите от кариесите, защото бях направил близалките да ти правят кариеси, но хората това не го знаеха. На 18 продавах акциите си в злато и станах още по-голям милионер. Знаеш как е, мазна? Преди как е било? Дядо ти, прадядо ти отива, казва: нямам работа, трябва да изхранвам 5-те си деца и жена си, намерете ми работа, те отиват, взимат те и той става работник, след 5 години е най-големия шеф. Няма проблем, пича няма опит, няма образование, няма абсолютно нищо. А сега цял живот учиш и на 23, 24, 25 излизаш от университет. Не си работил през живота си или си работил само някакви стажчета и някакви къси работи. Въпреки че в България тук не е така, защото много от нас, младите, работят някакви работи, но пак не са някакви свързани с професията си. Ако са, си късметлия, но ти излизаш от уни и си търсиш работа и не можеш да си намериш работа. Аз имам чувство, че вече да ходиш на интервюта се е превърнало в нещо от сорта ти да стигнеш до бос рума в Elden Ring. Целият трепериш преди да влезеш в стаята за интервюто. Маската, която интервюра, вече те гледа на кръв. Ти вече се притесняваш, сядаш, казват ти сядаш и започват вече с неадекватните и глупави въпроси. И ти на всеки въпрос трябва да си готов да доджнеш, да ролнеш, да перинеш или каквото и да е друго. И маската си кръстоса краката и вече започва да те пита: женен ли си? Ти това нещо вече трябва да го доджнеш, ти трябва да си бърз, ти вече трябва да си готов за този въпрос. Фу! Окей, ти си добре. Следващ въпрос. Плануваш ли да бъдеш семейен? Но няма проблеми, братле, ти си велик. Махнал си стамината, можеш да го доджнеш. Хак даваш наляво, хак даваш надясно, доджваш този въпрос. Интервюто продължава. Вече започват още по-тъпи въпроси. Плануваш ли да раждаш или да имаш деца? Този въпрос вече го чу, ти си подготвен за него, те ти го задават на всяко интервю. Отскачаш, хоп, готов си. Вече интервюто е към края си, но вече започват още по-глупави въпроси да се задават от сорта на: къде се виждаш след 10 години? Ами след 5? Този въпрос е от трудните. Ти не знаеш какво да правиш. Ти се чувстваш изтощен, стамината ти е лоу. Това е фатален хит. Оставаш без една ръка, но можеш да продължиш. Имаш хил. Хилваш се. Идва още по-глупав въпрос. Колко ти е голям чепа? Това е лесно, направо сваляш гащите и го показваш. Тя е изумена от твоята амбициозност и бърза реакция. Тогава един по-сложен въпрос. Казва тя и започва да те става от тия логичните, де трябва да мислиш и да бъдеш някакъв творец или нещо подобно, някакви творчески въпроси, глупости. Ти се подготвяш, вече започваш да се потиш. Новата ти риза вече не е бяла, а е черна. Колко топки тенис можеш да побереш една лимузина? Фатален хит! Вече си на 1 HP. Не знаеш къде се намираш, не можеш да ролваш, нямаш стамина, нямаш хел. Имаш последен естас фласк. Какво правиш? Ами използваш го, защото какво следва? Най-сложният въпрос от всички. Приближава се, тя се изправя, вече е готова да ти зададе последният въпрос. И казва: колко години опит имаш? Това е най-разрушителната атака от всички. Най-разрушителният въпрос. Но ти си на 21, ти нямаш опит, ти тук що си завършил, не, ти още не си завършил, ти си шиван стажан, братле. Ти кандидатстваш за стаж, нямаш, ти вече се потиш, нямаш една ръка, едвам ходиш и имаш 1 HP, хилнал си, но не е достатъчно. И накрая тя просто финишира, защото ти отговаряш: ами нямам опит, нищо не съм работил. Това беше краят на интервюто ти. Тя те поглежда и ти казва: съжалявам, за тази джуниор позиция ти трябват поне 20 години опит. И точно в тези моменти аз просто се изправям и започвам да им крещя: откъде го да взема това опит, като никой не ме взима на работа, това ми е 20 интервю. Никой не те взима на работа, защото нямаш опит. По този начин един млад човек не може да изгради този опит и изведнъж увисваш. И в крайна сметка човек си намира работа, но според мен проблемът в България е, че никой не иска да инвестира в млади работници. Никой не иска да си обучи хората и да си каже: ей, този човек ще ми работи цял живот за мене, или може да го издигна, или ще направи кариера при мен, или каквото и да е, ще го научим на нещо. Не. Всички си търсят опитни хора, обаче искат и да са млади. Няма как да стане. И нещо, което аз бих казал е, че ако ти в своя бизнес си търсиш опитни хора, които са минали през много работи и имат много време стаж, те вече са ветерани. И ако ти искаш да си някакъв иновативен, много по-трудно ще ти е да научиш старо куче на нови номера. Разбирате ли? Един от най-големите проблеми на фирмите, които аз мисля, че съществуват, е, че те не искат да инвестират в младите хора. Те не искат да ги взимат на работа, да ги обучат и да знаят, че имат човек. Да им предложат добри условия, за да не си тръгват, и да им предлагат
бъдеще. Ето, например, това им правя евола на американците. Аз имам едно приятелче, което започна да учи в американският колеж в Благоевград. Той не е от някакво богато заможно семейство и така нататък, но е изключително интелигентен и може изключително много, знае много и така нататък. И знанията му са толкова добри, че НАСА се бяха свързали с него, изплатиха му целият колеж и след като завърши американския колеж в Благоевград, той отива да работи за тях. Защото е измислил някаква иновативност и така нататък. И те са му платили цялото образование, махнали са дълга на родителите му и неговия дълг и са му казали: ела, ние ти предлагаме всичко, ти ще имаш всичко, ще работиш за нас и ще станеш някакъв луд брат. Ето това е нюх за бизнес. Американците ги бива в това. Проблема е, че бизнесите не искат да инвестират в младите, защото искат вече научени, работещи хора. И защо да не наемете някой амбициозен, енергичен, млад, който може да му изградите трудовите навици, който може да го изградите като личност и да го направите свой лоялен, верен служител. Вместо това вие решавате да не ги наемате, защото нямат опит. А и те няма как да си набавят този опит, като никой не ги взима на работа, защото всеки работодател мисли като другият. Не искате да инвестирате в младите и после старото поколение съди младите, защо те не могат нищо, защо не знаят нищо и защо са толкова нескопосани, глупави и така нататък. Ами вие като не им давате тази възможност, какви да бъдат? За мен това са просто едни лидерски проблеми, защото никой не иска да инвестира в хората си и всички инвестират в себе си и в бизнеса си. А когато инвестираш в хората си, бизнесът ти потръгва. Ако се държиш добре с тях, даваш им обученията, тимбилдингите и ги възнаграждаваш правилно, няма как някой да си каже: аз не искам да работя тук. Или той има, но ще бъдат тройно по-малко. Повечето бизнесмени работят само за себе си и мислят само за себе си и как да гълтат някой лев. Разбира се, аз не съм някакъв бизнесмен, аз никога не съм имал бизнес и аз си нямам абсолютно никаква идея как да правя пари по някакъв начин, но нещо, от което аз разбирам, са хората. И хората движат бизнеса, а не шефа. И ако шефа си мисли, че той движи бизнеса, не го движиш ти, брат. Движат го твоите хора. И ако ти не се отнасяш добре към тях и не инвестираш в тях, независимо дали те са млади или стари, бизнесът ти в един момент просто ще пропадне. Защото най-важното нещо, лично за мен, по моите разбирания за един бизнес, е той да има добър лидер. Това беше за днес от Краско Харалампи. Надявам се да ви е харесало видеото. Абонирайте се, коментирайте, моля ви коментирайте. Кажете ми вие какво мислите. Кажете ми какви глупави въпроси са ви задавали на вас на интервютата. Моля, влезте в Discord сървъра, защото вече е аут, ще го сложа долу в описанието, така че влизайте. Станете членове на канала, защото е за добра кауза. Благодаря на всички членове и чао! Като Слави Клашера съм с усмивка в банката. Абонирайте се и ударете към банката.